съм. Кажи ми как се казваш? Валентин Маринов Неков. А, ти си от Некоите? От Некоите, да. Попенци са друг клон на Некоите. Некоите. Да. Той е много голям род, казва моят дядо. Да, Угарван има и мат Некоите. Значи, Угарван се водят мъж Некоите, което мъж. Значи по мъж. По мъж, Неков. Точно така. Точно да. Така. А в Угарван има и по майка Некова, която е била мат Некоите. Виж какво научих аз днеска. Благодаря ти. И аз го научих при 5 години. Браво на тебе. 30 диаметър. Значи, хората са го отрязали, обаче ствола 2 метра цял. Нагоре всичко отрушено. Аз като бяхме ученици, аз то беше толкова. При 50 години. Баба ти, Попене и Гарван са едни същи хора, значи, гребенци. Баба ми е втора майка на майка ми, а тя му е отгледала де вкъщи. Кисийка, това е от кишоливите. От кишоливите ли са? Да. Кои кишоливи? Те са голям род. Еми, тя е най-голямата сестра от кишоливите. Де факто тя е доведената. Как се другите казва? Другите всичките от кишоливите, там Илия, какви бяха те, всички са природени. Така, разкажи ми за твоята баба. Баба Стояна. Баба Стояна. И къщата, дето е купил Попина, е зад Съвета. А, зад Съвета. На площадчето там, на зад Съвета. А дядото как се казва? Моя дядо се казва Георги. То откъде? От Гарван. То от Гарван. Да. Чувал ли си някога, че ние се водим гребенци? Не. Никога? Не, никога. Не от баба, от дядо? Не. А това сам нещо излязло 1700-та и 800-та година, се е загубило. Тите невести са носили един гребен. Но те после вече и румънците идват, ясно, има други влияния и са го загубили. Значи, чух преди едно 15 години, ходих в едно село, Дунавец, да, което на времето е бил поста от араби, които са охранявали Турската империя. Да. И когато чуват в Гарван и в Попина, че руснаците са минали Дунава, хващат са там 20 на каруци с хора и отиват и завладяват поста, да, избиват арабите и сега в той село Дунавец едната махла се казва Гарванцуите, другата се казва Попенцуите. Така ли? Защото са създали селото. Браво. А пък и са взели землището де-факто на арабите, които де-факто с тези земи са изхранвали, нали? Да, да. И са охранявали Дунав. Много интересно. Да.